Изисканият джентълмен. Джеф Джонсън, името, което познавате. Дами и господа, моля за внимание. Всички знаете кои са почетните ни гости. Конгресмен Джеф Джонсън и Вера Джонсън, прекрасната му съпруга. Сигурно знаете, че Джеф се възстанови успешно от троен байпас. Изглежда страхотно. Не съм бил по-добре. Преди да дам думата на конгресмена, искам да благодаря и на господин и госпожа Бриджи за това, че са наши домакини. Благодаря, Зик. А сега, дами и господа, за 20 години... Кучка... Домакинът винаги е зает. От 20 години Джеферсън Дейвис Джонсън е наш представител в Конгреса. Извинете. И той винаги е бил на Извинявам среща. се. За каквото ни е трябвало. Още един коктейл с повече портокалов сок, 2 шприца с лимон и бърбан с много лед. Нека ви запаля цигарата. Бихте ли задържали? Цветът на косата ви си отива с очите ви. Не се издържах. Отивам за питиетата. Не мога да повярвам, че ти си Инга. Не приличаш на шведка. Различна си от снимката. Тази по телевизията не бях аз, но аз ти се обадих по телефона. Да ти го докажа ли? Зик каза ми, че искаш да те завържа и да те наплескам. За Бога, Инга, това беше по телефона. Не очаквах да дойдеш в дома ми. Трябва да си тръгваш. Но ти ми каза, че ме искаш. Каза ми да напусна работа и ето ме тук, скъпи. Не, сега, сервитьор, моля ви. Не се тревожете, аз ще се погрижа. Хвърли чантата и си покажи ръцете. Веднага. Сержант Браун, агент под прикритие. Знам кой си, прасе такова. Маквей, арестувана си. Какво става тук? Господин, станали сте жертва на измамници. Всичко е започнало, когато сте се обадили на горещата линия на момичета от много държави, телефонен секс. Платили сте с кредитна карта, за да скриете от жена си. Голяма грешка. Защото измамниците използват кредитната ви карта, за да разберат всичко за вас. Така действат. Чакат ви да организирате партии, изнудват ви и вие плащате, за да избегнете срама. Срам. По дяволите. Това е много повече от срам. Стотици от най-добрите ми приятели си плащат, за да изпият по едно питие с конгресмена. Да не говорим, че жена ми сигурно ме търси в момента. Господините разчитат точно на това. Всеки момент разярен латинотип ще влезе и ще се представи за мъже й. Инга! Какво правиш с жена ми? Всичко е наред, Алис. Ром с кола! Не пускай никого тук, благодаря. Докосна ли те? Ще ти донесе ром с кола. Ето ти го, а тя ще го пие с теб. Ама аз... Затвори си устата. Млъквай веднага. Казах веднага. Ето така щяха да ви поискат пари. Но аз знам, че вие сте примерен гражданин и че ще свидетелствате. Ще свидетелствате. Не мога. Разбира се, че можете. Правили сте телефонен секс. Кой не е? Искаше да го завържа и да го напляскам с колана си. Не. Това си е вашата фантазия между теб и извратения. Не искам да слушам. Извратение? Татенце, в колата имам няколко копия на записа. Ясно? Да. Искаш ли да го чуеш? Не, благодаря. Господин, искат да ви засрамят, като ви казват, че имат аудиозапис. Не го засрамвайте, той не е засрамен, той ще свидетелства. Семейството му може да не знае, че е извратен, но е женен от 32 години. Жена му го познава. Извратен? Сержант Браун, може ли да поговорим, моля? Не мога да оставя заподозрените сами. Ще ги заключим в тоалетната. Добре, хайде, тръгвайте. Хайде, мърдайте. Хайде. Вамос! Мучачо, по дяволите. Всички познавате асистентката ми Кимбърли.
Тя и моят екип ще бъдат на ваше разположение 24 часа в денонощието. Горд съм, че ви представлявам във Вашингтон и ще продължавам да бъда, ако ме преизберете. Сержант, чуйте, аз съм председател на голяма консервативна застрахователна фирма. Вие сте просто сержант, ще ви помогна да станете лейтенант, само ги разкарайте от тук. Господин Бриджес, познавам тези хора. Ако ги пуснем, те ще ви изнудват. Не ме интересува, какво искат? Ако съдя по предишните жертви, $5000. Добре. По 5000 на човек. Добре. В бандата са 4 души. 20 000? Това ви казвам. Трябва да свидетелствате. Не мога. Приберете парите, господине. Просто нямам толкова в брой. Имам само 12 000. В бандата са 4. Момент. Ролексът ми Господин Бриджес, не дейте. Не, моля ви. струва 10 000. Господин Бриджес, не искам да вземам часовника ви. Те не го искат. Искат пари. Вземете парите, вземете часовника, моля ви. Изведете ги от тук и ми дайте записа. Действам срещу принципите си. Скъпа, изглеждаш чудесно. Радвам се да ви видя. Здравейте. Как е коляното ви? Пусни ме! Хей, да мълчиш! Ще ми липсваш, чао. Защо ме заключвате? Трябва да взема касетата. Ще им дадете парите, когато аз получа касетата. Елате с мен. Шерифе, много се радвам да ви видя. Съжалявам, че закъснях и изникна нещо спешно. Сержант! Къде отиде? Сержант Браун от отдела под прикритие. Нямаме такъв отдел. Нямате... Ах, кучи син! Сервитьор, къде ми е бърбанът? Мислите ме за Карим, но аз съм Джамал. Поръчали сте питията? Срамота. Карим! Изчакайте. Карим, къде са питиятата? Жената е жадна. Карим! Олаф, мисля да се пенсионирам. Не може да се пенсионираш. Обеща, че ще се кандидатираш отново. Знаеш, че на политическите обещания не се вярва. Зик, ела тук. Чуй това. Да сте виждали чернокожия сервитьор? Трябва ми помощ. Ей! Какво му става? Само ако знаех. Джеф, знаеш, че имаш най-страхотната работа на света. Ходиш на лов и ски в най-добрите курорти по целия свят и това ти се води официалната работа. Властта е афродизияк. Умори се от най-хубавите интелигентни жени в страната ли? Радостта вече няма, Олаф. Операцията беше знак да забавя темпото. Не искам да се влошавам, животът е кратък. Джеф, не може да се пенсионираш. Ако се пенсионирам тази година, ще задържа $1,300,000 от предизборната кампания. Това е идеалният план. Да, разбрах. Ела насам. Знам за една компания, която ще спечели много пари. Купи акции за няколко $1,000 и съвсем лесно ще си докараш $500,000. И това ще е само началото. Като го казваш така, предполагам, че съм длъжен да продължа да служа на обществото. Дълг. Добре го каза, Джеф. Определено съм в грешния бизнес. Кучи син! Е? Кучи син! О, Кимбърли! О, конгресмен! О, Боже, страхотна си! О, получих спазъм. Не спирай, не спирай. Да.
Не спирай! О, да, о, Боже, да, Кимбърли! Конгресмен? Да, сега. О, Боже, о! О, Боже! За мен беше чест да служа заедно с Джеф Джонсън в Конгреса. Той беше добър законодател и отличен съпруг. Той ще ни липсва, но сме благодарни, че си отишъл спокойно, отдаден на служебния си дълг, работейки до късно на бюрото си. Благодаря. Вера, Да, може ли да поговорим? извинете. Знам, че още си в шок, но трябва да поговорим за поста на Джеф. Така ли? Искам да обявиш, че се кандидатираш. С твоето име не може да изгубиш. Госпожа Джеф Джонсън ще спечели с лекота. 20 години бях омъжена за Вашингтон. Това са достатъчно глупости за цял живот. Ще помогна. Ще ръководя кампанията денонощно. Сигурна съм, но не мога да ти осигуря същите удоволствия, които ти осигурявал Джеф. Защо ми се падна внук крадец? Хей! Крадците крадат, аз мамия. Има разлика. Аз съм артист. Владея изкуството на измамата. Вижте, това е рекламата. Хей! Аз съм Инга и съм от Швеция. И съм толкова самотна. Искам мъж. Приятелките ми също. Мария, испанската ми приятелка с гореща кръв. Бабет, парижката котка. Мяу. И много други. Ще ти стръпнат устните, ако правиш така. Мускулите се опъват, нали? Обадете се на момичета от много държави на телефон 1-900-555. Какво мислиш за акцента ми, бабо? Много си добре. Хей! Благодаря, че се обаждате на горещия телефон на момичета от много държави. За диви италиански котки натиснете 1 сега. За палави американски мажоретки натиснете 2 сега. За надарена шведска богиня натиснете 3 сега. Още един за Инга? Дай ми телефона. Алло, аз съм Инга. Здравей, Пол, как си? О, кажи ми, Пол, имаш ли мастеркард? Ако не затвориш телефона, ще те вкарам главата в тоалетната. Пол, обади ми се по-късно, моля. Какво ти става? Работя! Не си просто измамник. Накарал си и братовчетка си да говори мърсоти и засрами се. Я те, защото вече не можеш да показваш снимката ми на всички. Стига. Виж какво направиха болните ми от артрит ръце. Защо се умиляваш? Томас Джеферсън Джонсън. Мъкни второто име, звучи като някой степ танцор. Накарай ме да се гордея с теб, Томас, и с името, което носиш. Аз съм Нед Грейбъл, вице-президент и управител на WUFL. Мислим, че госпожа Джонсън постъпи правилно, като не зае освободили се в Конгреса пост след смъртта на съпруга си. Името на Джеф Джонсън ще се чува още дълго, но ще ни трябва много повече от споменаването на името му, за да решим всичките си проблеми. Аз съм Нед Грейбъл. Името му щяло да се чува. Колко наивно. Хората са глупаци, ако гласуват за някого само защото се е казвал Джонсън. Веднъж Джорджия избраха мъртвец на изборите. Името му още беше в бюлетината и хората бяха свикнали да гласуват за него. Добре, чао. Приятели, ще ви разкажа за един град с улици, покрити с злато.
Говоря за град, в който известните ще ви водят на вечеря след секс. Място, в което, ако ви свършат парите, ще си напечатате още. В този град няма да отидете в затвора, ако подписвате фалшиви чакове. Лас Вегас. Не Лас Вегас. Не, скъпи, той говори за столицата Вашингтон. Аз... Готови ли сте? Аз ще се кандидатирам за конгресмен. Шегуваш се. Каква е измамата? Не разбирам. Хей, Ван Дайк, Да, помниш ли Ули Сътън? моят герой. Той какво казал, когато го попитали защо обира банки? Защото там има пари. Именно. Столицата Вашингтон, там са парите. Направих проучване, бях в библиотеката. Не се смейте, конгресменът получава по $130,000 на година. И това са сигурните пари, а допълнително печели още. Има разни комитети, политически, има и лобисти. Тяхната цел в живота е да те подкупят. Подкупват те и това е напълно законно. Не е за изпускане. Казвам ви, знам, че ще се справим. Кои ние? Ние, заедно, ако ми изберат, имам право да назнача екип. Къде беше? А да, тук пише за екипа се отпускат по $537,000. По дяволите! Разбира се, че ще разделя тези пари с вас, с приятелите си. И как точно ще влезеш в Конгреса? Да, защо някой ще гласува за теб? Няма да гласуват за мен, а за името ми. Бившият конгресмен се е казвал Джефърсън Джонсън. Ако махнете Томас от моето име, остава същото. Накратко, Джеф Джонсън. Никой не знае, че конгресменът е мъртъв. Той е конгресмен. На кого му пука? Разбирате ли? Ако вляза в бюлетината, като Джеф Джонсън, никой няма да разбере. Но как ще влезеш? За това ще ми помогнете вие, приятели. Искам 5625 подписа. Знаех си, че има уловка. Имаш ли по-добър план? Аз имам. Кои са тези сребърни лисици? Пенсионерска група? Те са политическа партия, имат представител в бюлетината и най-важното е, че вече са събрали подписите. Да ви помогна? Добър ден. Имаме оговорена среща с Хети Ривки. Момент. Искате да говорите за политика, говорете. Чудехме се. Кой е вашият кандидат за конгресмен? Обичайното жертвено агне. Сигурно Силвия Роланд. Загуби съпруга си и има нужда да се среща с нови хора. Защо? Госпожо Ривкин, искам да се кандидатирам от името на сребърните лисици. Вярвам във вашите цели. И синът ми казва така, но не ми се обажда. Защо да подкрепяме човек, който все още не си подстригва космите в носа? Защото аз мога да спечеля. Не, републиканец може да спечели, демократ може да спечели, сребърните лисици участват символично. Госпожо Ривкин, ако ми позволите да се кандидатирам чрез вас и ако ме подкрепите... Ако... Maar God heeft euch kein Nein zijn. Какво беше това? Каза, че ако баба ми беше мъжка, щеше да има дръжка. Аз казах, че Господ не е бил толкова глупав. Къде си се научил да говориш идиш? Научих го от Морис Елфбин, кралят на Майами Бич. Той ме научи на това. Също и, че не е задължително да държиш най-добрите карти в ръцете си. В хазарта може би, но в политиката, младежо, ти трябват пари, за да спечелиш. Трябва ти име. Имам име. Атлет ли си? Дават те по MTV? Казвам се Джонсън. Джеф Джонсън. Името, което познавате. Джеф Джонсън? Това име го помнят дори болните от Алцхаймер. Не съм сигурна, че разбирам, професор Франклин. Защитили сте докторантура за съпруга ми? Да, съпругът ви направи много в помощ на моите съпратия. Помня как веднъж ни каза, че богатството е наркотик и трябва да го изриташ като пуйка. Когато бях богат, направих точно това. Вдъхнових се да продължа живота си. Да, ако беше жив. Бях в публиката, когато той ме погледна и каза: ако си размърдате мързеливите задници и си намерите работа, Америка отново ще бъде приветлива страна за живеене. И аз се вдъхнових, размърдах си задника. На стената си имам плакат, който показвам на всичките си близки негри. Наистина?
Много мило, че идвате чак от... Къде беше? От Уилсън Пикет, учителският колеж. Не дойдох само да изразя уважението си към съпруга ви, а и защото той заслужава да има архив, от който студентите да научат за него. Искате документите му? Не само документите, искаме всички флаери, стикери, всички материали от предизборните кампании. Знам, че сигурно сте сантиментално привързана към тях и... Вземете ги. Моля? Вземете ги. Искате ли снимките от сватбата? Мисля, че това не е необходимо. Значи няма да се наложи да ровите в буклука. В много добра форма сте, професоре. Тренирате ли? О, да. А вие? О, да. Сигурен ли си, че не искаш да дойдеш във Вашингтон? Имам работа тук. Чао, чао. Ало? Кой? Лигата на жените гласоподаватели? Не, господин Джонсън няма да присъства на дебата. Не, съжалявам, задържаме линията. Благодаря. Ало? Стар Леджер? Не, снимките на господин Джонсън се изчерпаха. Не може, наскоро претърпя операция. Да, благодаря. Ало? Да, аз съм Инга. Дайте гласа си за Джеф Джонсън. Името, на което можете да се доверите. Името, което познавате. Джеф Джонсън. Защо не гласува за Джеф Джонсън? Гласувай за него. Той е името, което вие познавате. Хей ти, който едеш салата. Хей ти, остави хлебчето. И пусни гласа си за Джеф Джонсън. Джеф е добър също като салатата. Джеф и салата. Когато ядете салата, мислете за Джеф Джонсън. В този объркан свят трябва да гласувате за Джеф Джонсън. Дори не знам защо ви го казвам. Вие знаете за кого да гласувате. Гласувайте за Джеф. Той е добър човек. Луди ли сте? Няма да видите Джеф Джонсън да развява знамето. Няма да видите Джеф Джонсън да целува деца. Няма да ви покажем какво прави Джеф Джонсън, защото вие вече знаете на какво е способен. Утре гласувайте за Джеф Джонсън. Името, което познавате. Звучи ли като бял? Да, много добре. Побиват ме тръпки и чак себе си изплаших. И още как. Утре гласувайте за Джеф Джонсън. Името, което познавате. За кого да гласуваме? Нали винаги гласуваме за Джонсън? А, да, за Джонсън. Ако сега включвате телевизорите си във Флорида, неизвестен независим кандидат за конгресмен, чието предимство е единствено името му, може да спечели изборите. Той ли? Това той ли? Триша, мисля, че конгресмен Джонсън току-що пристигна. Пазете се, направете път, моля. Хайде, отдръпнете се. Направете път, моля. Благодаря. Момент. Хей! Благодаря ви. Много ви благодаря. Хора, проведохме позитивна кампания. Кампания с цел. Целта е промяна. Промяна за бъдещето. Хората се произнесоха. Не питайте какво ще направи държавата за вас. Няма от какво да се страхувате, освен от самия страх.
Ако не понасяте горещината, не стойте в кухнята. Свобода или смърт? И в заключение, четете по устните ми. Да. Виж. Земята на обещанията. Конгресмен Джонсън, Артър Рейнхард. Не ме помните, бях асистент-администратор на конгресмен Джонсън. Да. Изпратих ви всички материали във Флорида. Да. Изглеждаш точно както си те представих. Вижте колко е сладък. Благодаря. Дано не възразявате, че ви посрещам. Реших, че мога да ви закарам до хотела. И тъй като не сте имали време за Харвардския семинар за конгресмени, си позволих да ви събера докладите. Благодаря за инициативата, но аз не съм добър ученик. По-добре осведоми екипа ми по този въпрос. Хей, екип, кой хотел ще отседнем? Запазили хотел? Питай него. Запазили хотел? Какъв хотел? Никой не ми е казал за никакъв хотел. Очевидно, екипът ми е забравил да се погрижи за някои важни детайли. В момента всички хотели са претъпкани. Къде да ви настаним? Хей, ще се караме. Понякога трябва да съм строг. Извадихме късмет с Хей Адамс. Станал е държавен преврат в Уругвай. Ке? Моля? Уругвай? Както и да е, делегацията си е тръгнала. Знаех, че можем да разчитаме на теб. Хайде, ще вземете ли и това? Внимавайте с този куфър. Конгресмен, Да. искам да ви попитам нещо. Ще съм ви благодарен, ако ме назначите за свой АА. Много мило от твоя страна, прекрасен жест. Аз съм общественик. Почти никога не посягам към чашката. Не. Административен асистент. Работех за конгресмен Джонсън и бих искал да работя и за вас, конгресмен Джонсън. Реших, че ме взе за анонимен алкохолик. Шегувам се. Имам резюмето ти, ще ти се обадя. Очаквам с нетърпение. Аз също. Само за служители. Отиваме в офиса на конгресмен Джонсън. Съжалявам, но конгресмен Джонсън почина. Аз съм новият конгресмен, казвам се Джонсън. Това е екипът ми. Извинете, не видях иглата ви. И все още не я виждам. Каква игла? Която удостоверява, че сте конгресмен. Ще проверя в книгата. Да, записан съм. Томас Джонсън. Конгресмен. Томас Джеферсън Джонсън. Същият. Няма снимка. Един момент. Нося си шофьорската книжка. Снимката е актуална. Ако успее да извадя. Ето, това съм аз. Ето, виждате ли? Как можах да се усъмня? На кой етаж? 518. Асансьорът стига до 4-тия, после по стълбите. И вие ли ще ме пипате по задника, като конгресмен Джонсън? Не бих ви пипнал по задника. Защо го казахте? Какво му е на задника ми? Нищо му няма на задника ви, но аз съм нов тук. Аз съм новият конгресмен и не искам да правя това, което е правил предишния конгресмен. Няма да пипам ничи задник. Хей, мисля, че стигнахме до 4-ти етаж. Обаче аз ще... myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day Изчакайте. Добро утро, конгресмен. Каква е тази дупка? На какво прилича това? Изпуснахте томболата за офиси. Разпределят ги поред. Не сте участвали в лотарията, затова сте получили този. Каква лотария? Изпуснал съм лотарията. Пишеше го в писмата, които ви изпратих. Какво друго сме пропуснали? Ще ме наемете ли? Това е изнудване. Моля? Охо, да! Ти ме изнудваш, нали? Добре, този гад ще ми хареса. Тук съм от 5 минути и ти вече ме изнудваш. Наци. Кажи ми всичко, не искам да пропускам още забавни неща. Да се запознаем с местните. Да. Можеш ли да си по-елегантна? Да си въртиш задника? Здравейте, как сте? Томас Джонсън? Рей Саймън от Тулса. А това е Бо Чандлър от... Лувкин, Тексас. Страхотно парти. Джеф Джонсън от Флорида. Аз съм? Всички ние участвахме в кампаниите, събирахме пари, целувахме задници, изнасяхме речи и пътувахме от град в град, а той е спечелил заради съвпадение в имената. Ще ти кажа нещо, Джеф. Направо брилянтно. Щях да го убия. Благодаря, много благодаря. Не ме наричай Джеф. Това е работното ми име. Казвам се Томас. Това е братовчетка ми Лорета. Как сте? Как сте? Какви бяхте преди да ви изберат? Адвокати? Не. Съобщавах времето и трафика по радиото в Тулса. Не ме ли помниш? Играех за Ойлерс. Имам травма на коляното. О, да! Да! Чудех се, какво е станало с теб? Отбийте се на представянето ми. Непременно, но първо се отбийте на моето. Ще се обидя, ако вие не дойдете на моето. Добре. Добре. Значи трябва да правиш представяне? Така изглежда, не знам нищо за представянията. Но... Харесвам ми, че в този град всички са членове на нещо. Радвам се, когато някой ме нарече член. Хей, внимавай, пикаеш навсякъде. Смееш си и опикаваш всичко. И аз мога. Видя ли? Майк Хойт, Айова. Томас Джонсън, Флорида. Как се озова тук, Айова? Направил си репортаж по телевизията? Не, всъщност благодарение на виетнамците. Значи си герой от войната? Да. Когато се върнах, изгубих много време да разказвам на всички какво не е наред във Вашингтон и те ми казаха или да действам, или да млъквам. Затова действах и ето ме тук. Какво му е на Вашингтон? Тук е страхотно. Стига. Киселинният дъжд убива рибите и никой не прави нищо по въпроса. Почвата изсъхва, няма ерозионна програма, химикалите са. Звуча като бойскаут. Не, всъщност говориш доста умно. Градът има нужда от теб. Здравейте. Пит Слокъм, Институт по информацията. Приятно ми е, Пит. Кен Корнголд, ще се радвам да работим заедно. Много ми е приятно, Кен. Пол Зехаузър, съветник по тютюна. Как си, Пол? Благодаря, че дойдохте. Това е госпожица Лорета от екипа ми. Здравейте. Тери Кориган, когато разбрах как са те избрали, знаех, че си роден за тази работа. Олаф Андерсън сигурно е гласувал за теб. Не знам кой е Олаф Андерсън. Няма да ти издам. Мъжът вляво. Той е председател на Gulf Coast Power.
Твой избирател, мой клиент. Плаща си наема, ако ме разбираш. Искаш ли да организирам сбирка за събиране на средства в адвокатската ми фирма? Разбира се. По $500 на човек ще получиш 20-25 хиляди за начало. А ти колко ще получиш? Всичко си има цена. Ще видиш, че ще дават по $500 всеки път, когато те водя на обяд. Тери, с теб ще си станем близки. Искам да приветствам новите членове във Вашингтон. Отдавна не сме имали толкова много първокурсници. Конгресът има нужда от вас, а вие на своя ред от нови приятели. Затова тази вечер събираме двете звена на нашата система – политическото и финансовото. Конгресът понесе много обвинения. Конгресмени, огледайте се. Хората, които са тук тази вечер, са тези, които стоят зад гърба ви. Те ще бъдат безценни за вашата следваща кампания, която е след по-малко от 2 години. Това е нашата изрядна система на сметки и баланс. Дик Додж и той от Флорида. Той е говорител. Събира повече пари от всеки друг. Разбира се, той е в правилния комитет, което означава много. Да, разбира се. Не ти казвам нещо, което не знаеш. Не, той е в правилния комитет. Така че това означава много. Не просто е в комитета. Той е негов председател. Големите се редят на опашка, за да дават пари за неговите кампании. Не думай. Господин Джонсън, традицията е младите конгресмени да посетят по-възрастните си колеги, особено ако са от един щат. Щях просто току-що пристигам. Извинете. Ще се реваншираш, ако заедно си вземем такси. О, разбира се. Колата ми ще закара дамата от дома. Извинете, господин председател. Няма да правим нищо хомосексуално, нали? Аз не съм такъв. Не. Много предвидливо, Томас. Впечатлен съм от твоите инстинкти. Просто не искам да ви пляскам с къмшик. Кажете ми, господин Джонсън, защо дойдохте във Вашингтон? Това е възможност да направя нещо за страната си и... Стига с тези глупости. Разбрах как са те избрали. Такива като теб са или луди, или предизвикват неприятности. Просто искам да знам с кого си имам работа. Защо се кандидатирахте за конгресмен? Без глупости? Без глупости. Заради проблема с почвите. Киселинният дъжд убива рибите. Какво? Да. Какво? Райхард! Събуди се! На какво по-точно е председател този Дик Додж? Конгресмен, каква изненада? Кажи, как се казва комитетът? Ами... Хайде, казвай! Сила и индустрия. Някакъв проблем с хотела? Не, кажи ми за комитета. Това е нещо хубаво, нали? Да, наричат го кацата смет. Всички богати фирми в страната влияят на членовете на комитета. Часът е 2:40, знаехте ли? Какво значение има? Служим на обществото. Времето няма значение. Как да стана член на комитета? Назначават ви след 6 години в кабинета и около 12 години служба. Името ви попада в списъците и преди да се усетите, сте член на комитета Сила и индустрия. Може ли да говорим утре? Не. Искам да разбера как да стана член на комитета веднага. Добре, ясно, добре. Веднага. Тоест, след първите 4 години. Не, веднага. Тоест, след първите 4 дни.
Ти си умен, затова те наех. Може да носиш смешни шорти, но аз вярвам в теб. Хайде, разчитам на теб. Кажи ми, Райнхард. Благодаря, но не е възможно, сър. Невъзможно е конгресмен първа година да бъде назначен в комитета. Освен? Ами, само при малко вероятната хипотетична ситуация. Да. Това е абсурдно. Например? Ами, ако президентът на Съединените щати ви направи лична услуга, или ако някоя фирма с огромен влиятелен интерес... Председател Дач, моля. Бихте ли му казали, че се обажда господин Джошуа Бенджамин от Комисията за правата на човека? Да, всъщност можете да ми помогнете. Искам да ви задам няколко въпроса. Например, колко от членовете на комитета са афроамериканци? Нито един. Значи със сигурност има поне един латиноамериканец. Няма и такива. А в комитета има ли азиатци или хора с местен произход? Нито азиатци, нито местни. А в комитета има ли инвалиди или гейове? Няма гейове. Много ми помогнахте. Забравете, че съм се обаждал. Просто поздравете го. Добре. Армандо, Ван Дайк, вие сте. Ще го размаша с местната лига. Добре, тогава аз ще съм представител на южните баптисти. Аз какво да правя? Здравей! Не се познаваме. Аз съм Лорета Хикс от офиса на конгресмен Джонсън. Здравей! Кимбърли Медоус, работя за председател Доч. Сила и индустрия. Как получи работата? Работех за бившия конгресмен Джонсън, просто имам опит. Дано протестът не ви притеснява. Какъв протест? О, не трябваше ли да казвам? Срещу нас ли протестират? Чуй, обещай ми да не казваш откъде знаеш. Дори моят конгресмен не знае. Обещавам. Добре. Гаджето ми работи за коалиция Дъга и ми каза... Офисът на конгресмен Джонсън? Председател Додж? Да? Добре. Беше Додж. Иска да те види веднага. Още си не бива? Да. Ще дойде всеки момент конгресмен Джонсън. О, ето го. Не се познаваме, Илай Хокинс. Как си, братко Илай? Приятно ми е, да. Аз съм Томас Джонсън. Да, знам. Изненадата от Флорида. Вече си тук. Какви са твоите планове? Ще си свиеш гнездо или ще работиш за хората? Ще работя като всички останали конгресмени. И какво точно означава това? Откакто се върнах от Виетнам, лично аз искам да направя нещо за киселинния дъжд. Направи ми услуга, не ми разказвай, току-що обядвах. Илай, извини ни, с Томас имахме среща. Хайде. Какво му става? Господин председател, искам да ви помоля за съвет. Винаги съм на разположение на хората от моя щат. Става въпрос за назначение в комитети. Интересно. Аз мислех за същото. Продължавай. През последните 2 дни ме преследват председатели на различни комитети. От външното министерство, от комитета начини и средства, от въоръжените сили. Всички ме искат, но аз не знам защо. Боже. Разбирате дилемата ми, защото чрез външното министерство непрекъснато ще пътувам до Париж, а въоръжените сили имат бази по целия свят. Знаеш ли за моя комитет? Сила и индустрия? Да, но той не е толкова известен, колкото останалите. Може би не, но ти беше много честен с мен. Затова аз ще бъда още по-честен с теб. Другите комитети не си заслужават. Сила и индустрия, помисли само. Енергетика, транспорт, застраховки, околна среда. Синко, нашият комитет е най-добър. Ако се интересуваш от събиране на средства. Да, много, но останалите председатели ми направиха сериозни предложения. Но те не са от твоя щат.
Не ти предлагат да те вземат под крилото си. Погрижи се за бъдещето си. С ваша помощ? Да, точно така. Поласкан съм, господин председател. Дик. Поласкан съм, господин Дик. Не. Съжалявам, председател Дик. Не, Дик, просто Дик. Просто Дик, разбрах. Добре. Тогава, какво искаш в замяна, Дик? Синко, искам способен помощник. Искам да се усмихваш пред камерите. Скейтър, това е Томас Джонсън, новият член на комитета. Томас Баркли Уолбъртън. Как си, Баркли? Скейтър, наричат ме така още от училище. Извинявай. На здраве. На здраве, Скейтър. Томас, наричат ме така от детската градина. Моля за тишина в залата. Започва изслушването на комитета Сила и индустрия. Представям ви първия ни свидетел, администраторът на Агенцията по защита на околната среда. Преди да му дам думата, искам да ви представя новия член на комитета ни, изисканият джентълмен от Флорида. Конгресмен Джонсън, една снимка. Как се справям? Чудесно, чудесно. Опитайте от ордьоврите. Здравейте, казвам се Лорета. Заповядайте да напишете името си на това листче. Би било много мило от ваша страна. Ще бъде неофициална закуска, ще споделите идеите си, а ние ще ви сервираме бъркани яйца и хонорар от $2000 за благотворителна кампания. За фондацията на Томас Джеферсън Джонсън. Разбрах. Хонорар. Звучи добре. Извинете ме за момент. Здравейте. Здравейте. Как сте? Добре съм. Приятно ми, господице Силия Кърби. Вие сте изключително красива, направо зашеметяваща жена. О, боже, колко оригинално. След повече от 10 часа на крак, глупави разговори и дим от цигари, това е последното нещо, което искам да чуя. Успокойте се. Разбира се. Кажете ми, кой е конгресмен Джонсън? Него ли търсите? Да. А ако ви кажа, че аз съм конгресменът? Извинете, дайте ми 2 секунди да потъна в земята от срам. Не бързайте, да започнем от начало. Да, Силия Кърби, законодателен директор на Пробоно. Силия Кърби от Пробоно! Приятно ми е. Да. Всички от фирмата ли са толкова прелесни като вас? Пробоно е фирма, която се грижи за интересите на обществото. Бих искала да ви изложа приоритетите ни. Може ли да се обадя на асистента ви и да запазя час? На асистента ми? Да. Няма да е необходимо. Какво ще кажете да ви заведа на вечеря и ще говорим там? Говоря за бизнес среща, не за романтична среща. Ще бъде бизнес среща, но с цветя, вечеря, мандолина, нещо като цветна среща. Беше ми приятно, конгресмен. Ще се свържа с екипа ви. И още нещо. Интересно ми е каква е позицията ви относно сексуалния тормоз, извършван от конгресмен. Разбрах. Може ли да намалите музиката, моля? Благодаря. Ще ви призная нещо. Не разбирам много от домашни птици, но харесвам хората. И вас ви харесвам хора. Наистина. И ако вие дойдете при мен и ми кажете, че искате да кажете нещо важно за домашните птици, аз ще ви слушам. Благодаря ви много. Благодаря, че ни приехте. Няма да ви отнемаме много време. Това е Айра Шектър, нашият изследовател. Това е господин Райнхард. Седнете до мен да проведем този разговор, който отдавна искаме да проведем. Така, седнете, моля. Добре. Всъщност отвън ни чакат много хора. Ще почакат.
Ще почакат. Седнете. Айра, защо не сядаш? Сядай. Добре. Това са приоритетите ни. Сигурността на децата, автомобилните застраховки и хранителните добавки. Без съмнение ще чуете и аргументите на противниците ни. Просто ние също искаме шанс за изслушване. Разбира се. Разбира се. Добре. За страховките. Ти колко плащаш, Айра? Аз? Да. Ами, аз карам Dodge Dart от 82-а. Плащам около $650 годишно. Горе-долу. 650? Това си е гребеш. За такъв буклук не би трябвало да ти искат повече от 230. Така съм чувал. Но само си приказвам. Знаете ли какво? По-добре да направите подробен списък с изисквания. Ще се срещнем в събота вечер и подробно ще обсъдим темите ви. Не виждам проблем това да бъде направено. Благодаря за отделеното време, конгресмен. Хей, какво правите? Отмениха ангажиментите си, а вие си тръгвате. Седнете да поговорим за децата. Айра, сядай, за да не те шамаросам, сядай. Хайде, сядайте да поговорим за децата. Това е много важна тема, нали така? Изготвяме проект, който да определи стандартите за безопасност на вносните играчки. Мразя вносните играчки. Искам да не съществуват. Особено онези малки бейсболисти, които си клатят главите. Какво е това? Майната им. Мрази ги. Включете и тази тема в списъка. Няколко съботи поред ще се виждаме и ще обсъждаме всички дреболии. Дреболии? Ще ти дам още пари, но първо искам да чуя мнението ти по няколко въпроса. Подкрепеш ли цената на захарта? Цената на захарта? Трябва ли да я подкрепям? За мен е все едно. Ако си за, ще ти осигуря пари от захарните производители в Луизиана и Хаваите. Ако си против, ще ти осигуря пари от производителите на бонбони. Ти избери. Да кажем, че си за. Да, за съм. А да ограничим ли наказанията при лекарска грешка? Ти ми кажи. Ако си за, ще намеря пари от лекарите и застрахователите. А ако си против, парите ще дойдат от адвокатите. По този въпрос ще бъдеш против. Да, знаеш ли, против съм. Какво ще кажеш за пица? Салатата ми е достатъчна. Не за обяд, приятелю. За пари. Ти да не се хвана? Шегувах се. И още как. Шегувам се. Тери, кажи ми, с всички пари, които ще дойдат при нас, възможно ли е нещо да се обърка? Не, за това системата е гениална. Скъпа, дадоха ни още 10 000. Мамбо! Чудесно, конгресменът ще дойде следващата седмица. Господин Уили, конгресмен Джонсън ви търси. Ще говорите ли с него? Благодаря, моля изчакайте. 1, 2... Да, господин Браун. На 30. Дали бихте искали да обядвате с конгресмена, за да чуете предложенията му? Съжалявам, господин Уили, той пое друго обаждане. Търсеше ви, защото искаше да разбере какво става с парите. По $1000? Цяла маса? Чудесно. Да. За какъв по-точно принос към фондацията му говорите? Сутринта ще отидем на лов, след обед ще ловим риба, чист въздух, прекрасна гледка. Така ще огладнеем по-бързо, защото в хижата ще ни чака френски готвач. Много хубаво. Нищо ли не искате от нас? Ще се радваме да споделите възгледите ни. Вижте, според нас полуавтоматичните оръжия не се търсят. Според Комисията за контрол над оръжията, те са за наркодилъри, но всъщност това са пистолети за обикновени ловци. Какво по-хубаво от това?
Получи сърдечен удар. Данните от 88 година показват 8 на всеки 100 000. Да не ви отекчавам с статистиката за смъртните случаи? Не, съвсем не. Чудех се доколко това е проблем на закона и до каква степен може да бъде разрешен. Мертън Акт ли се занимаваха с случаи? Съвсем на място, много точно отбелязвате, ще проверя. Извинете. Абсолютно сте прав. Може да ги накараме да променят Мертън. Да ги накараме да ги променят? Да. Да се променят, но за да имаме успех, трябва да докажем висок процент на зараза. Според мен цифрите, които ми цитирахте, не са по-високи от тези на случаите на обикновена настилка. Настинка. Обикновена настинка. Извинете. Артер! За какво говорихме? Какво те накара да работиш за про боно, а не за себе си? Та ти си била отличен адвокат. Бях адвокат, но се депресирах. Как може да се депресираш от $100 000 годишно? Сигурно ти писва непрекъснато да губиш. Разбира се, но най-вече се ядосвам. И яростта ме кара да продължа. Нямам нищо против да печеля, но не съм и пристрастена към парите. Защо го правиш? Хей, неудобно ми е да кажа защо го правя, знаеш. Защо? Просто ми е неудобно да го кажа, просто... Престани, какво? Смисъл. Животът ми трябва да има смисъл. И аз ще те попитам нещо. Искам да знам защо са те кръстили така. Баба ми е харесвала Джеферсън. Живот, свобода и преследване на щастието – все важни неща за чернокожите. Има много, за което да се живее, и аз се специализирах в преследването на щастието. И как се справиш? Честно, всичко вървеше добре, докато не те срещнах. Сега, колкото повече се старая, толкова по-ужасно се чувствам. Не е ли странно? Кога ще те видя пак? Събота вечер? А неделя сутрин? Закуска? Възмездие за греховете е смъртта. А за тези, които ценят златото пред добротата, Господ не позволява изключения. Амин. Амин. А към тези, които проявяват неуважение към привилегированите да ходят по тази земя, Господ не си прави заключения. Амин. А за хората, чието джобове са пълни с пари и чието души са празни, Господ не разрешава 90 дни отсрочка. И когато се чуе последният тръбен звук, повярвайте ми, всички ще бъдете проверени. Прекрасна среща. Скъпа, радвам се, че дойде. Обожавам твоите проповеди, Чичо Илай. Той ти, Чичо? Да, племеницата ми каза, че не си толкова лигав, колкото мислех. Значи си нещо между гущер и жаба. Напредваш. Много ви благодаря. Извинете, че съм се втренчал. Много си приличате. Тя е ваше копие в пола. Да, всички ще доведем и жените си. Ти ще доведеш ли своята?
Хлъзна се. Ели? Как си, Томас? Трябва ми помощ за етичния закон. Искам да подкрепиш идеите ми. Умееш да убеждаваш хората, Илай? Това не беше да. Обещавам да им обърна внимание. Късмет следващия път, синко. Да, много си добър. Много е добър. Загубих $600 при последното раздаване, нали? Направо ме разби. Ако не те познавах, щях да реша, че си загубил нарочно. Няма нищо лошо да позволиш на председателя на етичния комитет да спечели. Много добре ще се впишеш тук. Много добре. Защо никога не си ме молил да те финансирам? Стига, Томас, престани. Всички знаят, че си момче на Дик Додж. Не съм ничие момче. Ясно? Не си го изкарвай на мен. Знам какъв си. С нищо не съм по-различен от останалите тук. Не е вярно. Някои хора наистина работят, а не се опитват да си спасят задника. Не помняш ми на баща ми? Така ли? И защо? И той все повтаряше, че съм буклук. Няма ли да гласуваш? Това ли значи звънецът? Мислех, че съобщават за началото на шоуто по телевизията. Извинете. Извинете, конгресмен, аз съм госпожа Козловски. Здравейте, тръгвам си. Так му обяснявах на децата как се гласува законопроект. Гласувахте ли? Да, гласувах. Точно така. Вътре тече гласуване. Довиждане. Вие как гласувахте? Гласувах против. Предложението беше ужасно и щеше да унищожи основите на американското общество. За какво беше гласуването? Рейв! Би ли обяснил на тези мили хора за гласуването? Ставаше въпрос за един стар законопроект. Не, всъщност, отнасяше се за закон, който е върнат за преразглеждане от предишния път. И по-точно? Замърсяването на въздуха. Деца, ето какви трудни решения трябва да вземаме за замърсяването на въздуха и междучасията. Да, за това аз се занимавам с образованието, защото съм за учениците да дишат чист въздух по време на междучасията си. В Америка няма такова нещо като ученик под средното ниво. Учениците не трябва да стоят до късно вечер, за да си пишат домашните и да пропускат шоу-предаванията по телевизията, а на сутринта да стават рано, за да ходят на училище. Подобно нещо просто не е честно. Мога ли да ви помогна? Да, казвам се Елън Джуба, това е дъщеря ми. Здравей. Искаме да се видим с конгресмена, живеем в района. Момент, моля. Би ли дошла? Благодаря. Веднага идва. Много хубава шапка. Как сте? Аз съм госпожица Лорета, личен асистент на конгресмена. Елън Джуба, дъщеря ми Мики. Искаме да се срещнем с конгресмена. От района ли сте? Колко хубаво. Искате ли да ви дам 2 пропуска, с които да присъствате на всички дебати през деня? Не искаме пропуски, искаме да се видим с конгресмен Джонсън. А какво ще кажеш за ключодържатели? И за двете ви. Виждаш ли? Хубав е, превръща се в химикалка. Не мисля, че разбирате. Не сме туристи, а избиратели. Не сте от някоя организация, нали, скъпа? Аз съм гражданин на страната, не е ли достатъчно? Имате ли уговорена среща? Нямам, защото вие непрекъснато ме размотавате. Съжалявам, но конгресменът е много зает човек. Ако искате, може да говорите с мен и аз лично ще предам случая ви на конгресмена и той ще ви се обади. Няма да си тръгнем, докато не се видим с него.
Армандо, би ли дошъл? Имаме проблем. Спрете да ме баламосвате. Отидете и му кажете, че сме тук. Или ще вляза и ще му го кажа сама. Мога ли да ви помогна? Можете, искам да се срещна с конгресмена. Днес не е тук. Обзалагам се, че е тук. Извинете. Не, моля ви, госпожо. Пуснете ме да мина. Не ме бутайте. Писна ми от вас. Имам права. Пуснете я. Ей! Скъпа. Хайде, мамо, да си вървим. Хей! Какво ти е? Лекарите казаха, че са премахнали всичко и ще се оправя. Извадих късмет, но има други. Какви други? Други деца. Нарича се раково натрупване. В началото никой в квартала не искаше да повярва, но след това всички се убедихме. 2-годишно дете, което живее срещу нас, разви мозъчен тумор, също като Мики. Търсехме причината във всичко, във въздуха, водата, бонището, насекомите, какво ли не. Но разбрахме, че причината е била пред лицата ни. И? Енергийната мрежа. Енергийна мрежа с високо напрежение. Жиците образуват магнитно поле, а магнитното поле причинява рак. Особено при децата. Никога през живота си не съм чувал подобно нещо. Елате и се убедете сам. Това ли е училището на Мики? Да. Много училища са разположени до енергийни мрежи. Земята е ефтина и енергийните компании я купуват от общините. Ние сме никой, конгресмен, но вие сте някой. Имаме нужда от помощта ви. Извинете ме за момент. Ела. Това истина ли е? Зависи кого питаш. Някои биха казали, че е по-лошо от азбеста или силиконовите импланти, други биха казали, че е случайност. А ти какво би казала? Според мен е подозрително, че Белият дом е скрил доклади, които може би доказват, че енергийните мрежи причиняват рак. Така ли са направили? Да. Трябва да направя нещо, за да помогна на хората. Да не би съвестта ти да се обажда. Дано не, иначе ще си имам неприятности в Конгреса. Но как бих могъл да им помогна? Това не е просто лична трагедия. Става въпрос за опасност за здравето на много хора. Става въпрос за правото на обикновените хора да знаят всички факти. Да, хората трябва да знаят какво ги убива. Амин, господа. Амин. Добра работа, съпричастен съм. Възможно най-скоро ще насрочим изслушване. Американците заслужават да знаят. Нашето послание? Ние се интересуваме. Чудесно. Насам, моля. Насам. Чудесно. На здраве. Знаеш ли, синко, бързо напредваш. Не бих се изненадал, ако скоро влезеш в управлението. Ако бях обикновен гражданин, щях да съм спокоен, че ти се грижиш за мен. Благодаря ви, господин председател. Изненадан съм, че го казвате. Мислех, че няма да одобрите случая с електрическите мрежи. Не го одобрявам. Но вие казахте, че сте съпричастен. Разбира се, всички се чувстваме на малки момиченца болни от рак, но не бих провел публично разследване по случая. Вие казахте... Знам какво казах. Политическите обещания не са клетвени обещания, синко. Прекрасно е, че името ти ще се появи във вестниците. Ще разберат, че ти пука много хитър ход. Но на твое място не бих задълбавал повече. Да. Добре. Не. Нека влязат. Имаме неочаквани гости. Дано не възразяваш. Не, изобщо.
Господин председател. Олаф. Здравей, Тери. Добър вечер. Благодаря за... Томас! Значи те приеха в комитета хитър куч и син такъв. Най-накрая ще се запознаете. Олаф, запознай се с Томас Джонсън. Томас, Олаф Андерсън, председател на Gulf Coast Power. Приятно ми е. Разбрах, че имаш голям потенциал. А това е Зиг Бриджис от застрахователна компания Мичел. Куч и син. О, познавате ли се? Не сме се срещали, но съм чувал за вас. Имаме общи интереси в международните отношения, особено с Швеция. О, имате Ролекс. Колекционирам ги. Моят е по-стар модел. Може ли един двоен бърбан? Радвам се, че се запознахме, господин Бриджис. Да, и аз се радвам, конгресмен. С Томас тък му обсъждахме енергийните мрежи. Да организираме изслушване. Томас, какво ще кажеш да оставим Олаф да разреши този проблем? Разбира се, това е трагедия. Ракът е ужасна болест, но не се причинява от енергийните мрежи. Почакайте, има проучване. Нашето проучване показва едно, вашето друго. Ние лично сме проучили проблема. Нищо. А ако грешите? Искаш да преместим енергийните мрежи? Знаеш ли колко пари ще ни струва това само за Флорида? Говорим поне за 5 милиарда долара. Без да броим исковете за отговорност. Ще ти хареса ли, ако се превърнеш в човека, който е отруил сметките за ток на хората? Просто мисля, че ако направим изслушване... Помисли. Всички, които живеят в близост до електрическите мрежи, ще осъзнаят, че домовете им са обезценени. Ще убиеш пазара на недвижими имоти. Ще убиеш застрахователните компании. Ще убиеш училищата. Ще убиеш местната икономика. Синко, системата не е перфектна. Но с кучето идват и бълхите. Ще помисля по въпроса. Точно така. Томас, един друг въпрос. Не си започнал да събираш средства, нали? Ще се радвам да ти помогна, например, с 200 хиляди долара. Без уловки. Разбира се. Справи се прекрасно, Олаф. Ти също, Дик. И ти се справи, Тери. За взаимната подкрепа. Ей! Здрасти. Семейство Джуба ще свидетелства ли? Кога е изслушването? Всъщност, изслушването ще бъде отложено за малко. Какво е намислил Доч? Нищо. Новината е добра, защото ще мога да се сближа с другите членове, да затвърдя позицията си. Излагаме за етичния закон. Илай, изпусна смешен виц. Почакайте, сетих се още един. Двама старци сядат на пейка. Вече е гласуван. Не мога да внеса поправките. Не знам кой е гласувал. С вързани ръце съм. Тук не е заседателна зала, а сауна. Това е Конгресът на Съединените американски щати. Американците заслужават повече. Знаеш ли какъв ти е проблемът, Илай? Имаш възпаление на нервите. Защо не се отпуснеш? Иди на масаж. Ще ти кажа нещо, Дик. Ще се кандидатирам за говорител. Ще покажа на хората какъв долнопробен тип са се избрали. Залагам $100, че няма да събереш и 10 гласа. Ще бъда твоята сянка, Дик. Ще следя за всеки член, когато изнудваш, всеки репортер, когато проучваш и всяко предаване, в което участваш. 5 гласа. Никой не обича да слуша проповеди. Може да не събера достатъчно гласове, за да те победя.
но ще се постарае светът да разбере какви са убежденията ти. Прекалих, знам. Ти го познаваш, нали? Не бих казал. Стига, Томас. Излизаш с племенницата му, ходил си в проклетата му църква. Откъде знаеш? Държа да бъда информиран. Томас, чуй ме. Накарай го да се сдобрим. Кажи му, че ще измислим нещо за поправките му. Няма да се гласуват, но ще може да се изкаже публично от трибуната. Само ме отърви от този товар. Още едно? Защо не? Почитаемият Дик Додж. Ей, Когато приключи с него, повече няма да е говорител. Ще извади късмет, ако не го осъдят. Илай, хората правят неща, за които съжаляват, правят грешки. Дик е под голямо напрежение. Я стига, ти винаги му отговаряш с да. Не е вярно. Когато Дик казва не, и аз казвам не. Знам какво целиш. Той е оплашен и се опитваш да оправиш положението. Знаеш ли, в този град вече не става въпрос за приемането на закон, не става въпрос за вършенето на добро. Важното е да бъдеш тук. Ето ме и мен. Здравейте. Здравей. Извинявай, това е госпожица Лорета Хикс от екипа ми. Това е конгресмен Хокинс. Приятно ми е. Искате ли питие? Мисля, че вие двамата имате нужда от трезвен шофьор. Добра самарянка. Да е жива и здрава. Кола 22, клиент от улица Ридженс. Искаш ли, момиче? Кола 18, гара Юнион, обади се. Мамка му. По дяволите. Изпратете линейка. Ало? Някой си Томас Джонсън. Какво става? Излязох с Хокинс, катастрофирахме. Той е в безсъзнание, аз съм добре. Ти ли караше? Не, госпожица Лорета. Момичето от офиса ли? Да. Чуй, не ми харесва как стоят нещата. Искаше да се сдобриш с Хокинс и това е шансът ти. Добре, сега ти ме слушай внимателно. Кажи на линейката да го закара в болница Уолтер Рийд. Там обръщат внимание на конгресмените. Ще бъдат дискретни. Аз ще се оправя с полицията. Ти се прибирай и си затваря устата. Какво? Ало? Господин председател? Не, сър, не. Аз съм нощна птица. О, Боже, той добре ли? Добре, Ила и Лорета? Брилянтна идея. Ще се обадя на сутрешните блокове. Те ще съобщят. Водещата новина. Конгресмен Илайджа Хокинс вече е в добро състояние в болница Уолтер Рийд, след като снощи претърпя автомобилна катастрофа. Точно така, Лора. В кръвта на Хокинс е открит алкохол.
С леки наранявания е и жена, за която полицията твърди, че е била замесена в мрежа за телефонен секс. Под дяволите. Конгресмен Хокинс всъщност е свещеник Хокинс, нали? Точно така. Никой не знае как този случай ще се отрази на кампанията му за реформиране на конгресната етика. Свещеник Лей? Не се доближавай до него. Не се доближавай до мен. Силия, изиграха ни. Вас са ви изиграли? Бил си в колата, но никой не споменава твоето име. Нещо не е наред. Определено и познай какво точно. Нищо не те интересува, нали? За малко да ти повярвам, че ти пука за някой друг, освен за теб самия. Грижа ме за теб, знаеш. Не за мен. За Мики Джуба. Отказа се от случая, нали? Не ми отговаря и знам, че е така. Какво ти дадоха? Може ли да кажа нещо? Разкарай се от тук. Махай се. Хети? Хети Ривкин? О, Ривкала. Не ме наричай така. Какво искаш по дяволите? Искам да говоря с теб. И преди съм го чувала, господин, името, което познавате. Хети, знам, че ме избраха благодарение на теб. А аз не споменах името ти. Извинявай. Съжалявам, но наистина имам нужда от помощ. Говори. Защо се срещаме тук, Томас? Проблеми в офиса? Доч каза, че обича да е информиран, значи има вътрешен човек. Райнхард. Да. Да го очистим. Хей, това не е филм, ясно? Имаш ли план? Голямо изнудване. Дик Доч е мишенът. Дик Доч? Няма ли да е трудно? Той е в Конгрес от 30 години. Политиците са хлъзгави и знаят как да се измъкват. Ама вие да не се размекнахте изведнъж. Вече сте много важни. В четвъртък Дик ще ходи на изложба. Трябва да знам за колко време се стига от галерията до централата. Ясно, Армандо? Добре. Лорета, събери информация за енергийната компания и ми я дай. Имам списък с неща, които искам да ни набавиш. Ти си луд. Трябва ни друг измамник. Нас всички наоколо ни познават. Говорим за вълка. Мой човек! Как си? Хомър! Хоми! Пуста! Хей, Дик. Илай Хокинс сам се хвана в капана, а? Да. И ти ме покри. Да. Длъжник съм ти? Така е. Моля за тишина в залата. Заседанието започва. Стабилността на застрахователните компании. Ела насам. Обадиха ми се от EPA, енергийната компания. Искат да споделят информация за електрическите мрежи. Звучеше ми сериозно. Поискаха да се срещнем след работа тази вечер. Нали? Господин Уитни? Каза, че ще дойдеш сам. Той какво прави тук, ченгели? Носиш ли микрофон? Носиш ли изкапан микрофон? Успокойте се, господин Уитни, не нося микрофон. Така ли? Да проверим. Сигурно носиш. Махнете си ръцете от мен. Казах ти, че е чест. Не носи микрофон. Виж, няма. И чобовете му са празни. Имай ни малко доверие. Той е добър човек. Сега да се успокоим. Спокойно. Какво имате за нас? Хората от енергийната компания ще бъдат заинтересовани. Слушам те. Добре. Белият дом притиска EPA. Ще започнем голямо разследване, за да установим връзката между енергийната мрежа и раковите натрупвания. Обажда се Артър Рейнхард. Искам да говоря с господин Додж.
Господин Андерсън, господин Бриджис са на първа линия. Зик, как си? Много съм ядосан, куче си е такъв. Олаф, чули за разследването на EPA? Това ще разруши моята компания, ще разследват проклетите енергийни мрежи. Мислех, че сме се погрижили. Няма доказателства. Не търсят доказателства, аз кого да се заяждат. Направо съм бесен като куче. По дяволите. Зик. И без това имам работа във Вашингтон. Ще говоря с Додж. Може ли за малко? Да, Дочух нещо и знам, че е важно. слушам те. Енергийната компания ще проведе голямо разследване. Белият дом ги притиска. Много интересно и аз чух същото. Нищо не остава скрито от теб. Така е. Но много ти благодаря, синко, че сподели с мен. Вероятно ще спечелим нещо и за себе си. Ако свалим енергийната компания от гърба на Олаф, той ще бъде изключително благодарен. И как ще постигнем това? Чрез моя комитет ще им направим финансова ревизия. Хванал съм ги за топките. Значи просто ще ги откъсташ? Не, Томас. Убеждаване. Усилено убеждаване. Това е позволено. Убеждаване да, заплашване не. Ще бъде нещо средно. Кой би казал кое какво е? Значи, чрез убеждаване ще им откъснеш топките. Дик, ще се обадиш ли на някого, който със сигурност да ни каже дали се провежда разследване? Да, сигурно вече е тук. Кой? Скейтър Уорбъртън, разбира се. Винаги се цели във върха, синко. Не се бях сетил, Дик. Внимавай! Тръгвай! Конгресмен Додж, О, госпожо Ривкин, от... Сребърните лисици. Ние сме втората по големина пенсионерска организация в страната. Имаме членове във всеки район във Флорида, включително и във вашия. Чудесна организация, разбира се. Радвам се, че ви видях, госпожо. Конгресмен, трябва да говоря с вас. С удоволствие, но сега бързам за офиса. Обадете се за среща и тогава ще... Ще отнеме само секунда. Може ли да повървя с вас? Добре. Ако фирма FDA се съгласи да погледне новите на коленки, ще усетим, че имаме напредък. Госпожо Ривкин, винаги се радвам да чуя предложенията ви, но наистина сега бързам много. Тръгвайте, де кой ви задържа. Не ме забравяйте. Обаждайте се. Кимбърли, свържи ме с Кейтър по телефона. Веднага, председател Додж. Проверка за радон. Радон? Съжалявам. Не са ми казали. Имате ли разрешително? Не, но шефът каза, че тази проверка не трябва да бъде документирана заради някакво проучване, което сте правили. Наложи се да съкратим бюджета. Хей, какво ще си помислят другите хора, когато разберат, че не съм проверил само вашия опис? А? Какво, господин Уорбъртън? Разбрах ви, заповядайте. По-добре излезте, ще напръскам с една гадост, вижте. Бренда, излизам за няколко минути. Да, Бренда, не влизай, за да не се умиришеш.
Бренда, промених си решението. Очаквам обаждане от... Господин Уорбъртън, председател Доч на втора линия. Говорим за вълка. Свършиме. Добър ден, господин председател. Тук е Скитър. Искам ясен отговор. Белият дом притиска ли ви заради електрическите мрежи? Неофициално ли? Разбира се. Надявах се този уикенд да почивам на някой красив остров и да поплувам, но няма да мога, защото съм затрупан с доклади и показания от хора с ракови заболявания. Оценявам честността ти, Скитър. За вас винаги. Вземи си почивка до края на седмицата, Бренда. Не виждам с какво мога да ти помогна, Олаф. Става въпрос за EPA и президента. Вложил съм много. Разбирам, знам. Но в този град трябва да избираш битките си. Говорим за 6 цифри, Дик. Дори повече. 7 ли? Няколко милиона са нищо, ако предотвратим загуба за милиарди. Вече съм съгласен. Но как да ти прехвърля толкова много пари? Ако това е решението ти, ще намерим вратичка в закона. Никой няма да заподозрее. И никой няма да знае? Никой. Ти просто правиш дарение като гражданин патриот. А в замяна получаваш... Добро правителство. Именно. Малък достъп. Това е. Да, обаждам се от офиса на председател Додж. Искахме да се уверим, че CNN ще изпрати репортер на днешното изслушване. Не, за никое предаване, за извънредните новини. Най-голямата новина след скандала с чековете. Обажда се Синтия Лисън от прес-офиса на Белия дом. Искам да ви съобщя, че днес ще направим много важно изявление на изслушването за замърсяването на въздуха. Съжалявам, не мога да ви кажа, но новината е гореща. Ако Ню Йорк Таймс иска да бъде единствената медия, която ще изпусне новината на годината, така да бъде. Побързайте, сядайте по местата си. Хайде, ще бъде страхотен ден. Моли, седни до Хари. Да седнем тук. Отзад? Сядай. Всичко наред ли? Супер. Ще бъде чудесно аз да започна, като ти благодаря за работата, която вършиш в комитета. Да изразя благодарността на хората, особено на малцинствата. Оценявам го, синко. Много ти благодаря. Няма да стоя дълго. Не искаш да го гледаш? Беше грешка, не трябваше да идвам. Изненадан съм, дори поласкан от присъствието на медиите. Не знаех, че замърсяването на въздуха предизвиква интерес. Да, невероятно е. Откривам изслушването на комитета Сила и индустрия. Темата на дискусията е замърсяването на въздуха. Днес сред нас са и председатели на други комитети, но преди да ги поздравя с добре дошли, бих искал да дам думата на изискания джентълмен от Флорида. Благодаря, господин председател. Ще направя едно много лично изявление. Ще започна с благодарност. Благодаря ви с цялото си сърце за вашите напътствия и вашите възгледи. Но най-вече ви благодаря за коража ви. Особено за коража ви. За моя кораж. Да, сър, вашият кораж, че разобличихте корупцията, която разяжда тази институция. Коражът да се вземете с този проблем и коражът да направите нова крачка. Но аз не съм направил нищо ново. За какво говорите? Истина е. Почтенността не е нещо ново за вас. Честността е вашата втора природа. Рядко се среща обществен служител, който да застане на страната на хората, на страната на американските семейства, които искат да живеят в безопасни квартали, а децата им да учат в безопасни училища. Благодаря ви, но трябва да продължим. Бихте ли... Дами и господа, вчера имах среща с председателя в неговия кабинет, заедно с господин Олаф Андерсън от Gulf Coast Power и господин Тери Кориган. Здравейте! Благодаря ви много, но наистина трябва да продължим. Темата на нашия разговор беше разследването на EPA по повод енергийните мрежи във връзка с увеличаващата се опасност от ракови натрупвания.
Вече прекалихте. Това, което направи срещата ни по-различна от останалите срещи, които се правят във Вашингтон, беше, че американският народ имаше свой представител. Ето този. По предложение на председател Додж, аз заснех цялата среща. Какво ще кажете? Не е ли страхотен? Дик Додж е специален човек. Как да не го обичате? Господине, прекалихте. Додж не изигра. Уволнен си. Не обичате ли председателя? Ред в залата! Той отсрами значението на името, което носи. Хайде всички! Дик е добър! Дик е добър! Изключете микрофона му. Председател Додж. Не. Нито времето, нито мястото да обсъждаме това. Но бъдете сигурни, че комитетът ще разгледа този проблем. А сега 15-минутна почивка. Дик, ах ти! Планирахме всичко. Глупав куче син. Записал си разговора ни. Правят все по-малки камери. Копеле! И двамата сте предатели. Мислите, че ще ми спазарете, но друг път ще те повлека със себе си, Дик Додж. Помниш ли онези 300 хиляди, които ми поиска за кампанията си? А? За какво ти бяха всъщност? А онези 200 хиляди за фондацията ти? Или за всички чекове, които прибираше? Обясни ми! Стига, Олаф. Аз ти се доверих, Дик. Мислех, че сме приятели. Дадох ти частния си самолет, за да се разхождаш. Купих 10 000 скапани копии от скучната ти автобиография. Осигурих стипендии на децата ти, за да учат в колеж. Дори назначих кривогледната ти жена да декорира офиса ми. За Бога, Олаф, седни! Какво правиш? Опитвам се да ти кажа, че нямам нищо общо с това. Шегуваш ли се? Не. Помисли. Знам, че имаш компромати. Какво бих спечелил, ако те издам? Нямах никаква представа, че тази отрепка ни е записвала. Извинявай, Дик. Отрепка е доста груба обида. Какво целиш, Томас? Изнудване? Точно така. Ясно? Ако не искате това да се излъчи по CNN, ще си платите. Първо се обадете на скейтър и му кажете да започне разследване по случая с електрическите мрежи. Но... Не съм свършил. Ще си подадете оставките, кажете, че имате здравословни проблеми. Видях ви в сауната. Защо го правиш? Правя го заради Мики Джуба, заради Силия Кърби, заради баба ми, както и за милионите хора, за които не ви пука. За кого? Имаме ли сделка или не? Това зависи от информацията, която е записана на касетата. Това попада в категория най-гнусните неща на Америка. Стига глупости, да видим какво си записал. Това е копие. Успокойте се. Това е просто копие. Господа, копие. Мария, моята испанска приятелка с гореща кръв, Бабет, парижката котка и много други. Обадете се. Блафира. На 1-900. Този глупак блафира. Още сега. Въпросът е, ще успеем ли да се измъкнем от ситуацията? Защо не? Той не ни обвини в нищо конкретно. Какво ще правим, когато се върнем? Остави на мен. Ти просто излез с достоинство. С достоинство. А ти... Постарай се да си много тих, приятелю. И аз имам нещо срещу теб и с удоволствие би го споделил, за да опетня името ти. Както направи с Хокинс. Съвсем не. Освен ако не искаш да прекараш следващите 20 години в затвора. Дръж си устата затворена. Разбрахме ли се? Да, разбрахме се. Добре. Тогава... да се връщаме. Отдръпнете се назад.
Не ме търпите. Какво е записано на касетата? Хайде, бързо да минем отпред. Кажете, какво има на касетата? Дик, шегувах се за жена ти. Тя е страхотна. Благодаря, Кимбърли. Продължаваме с изслушването. Спокойно. Без да навлизам в подробности. Няма страшно. Ще коментирам неочаквания инцидент, на който станахме свидетели. Това звено и изобщо цялата правителствена система не е перфектна. Не е перфектна, защото зависи от хора. Хора, които правят грешки, действат прибързано, интерпретират погрешно. И си купуват 10 000 копия от автобиографията ви. Това не е престъпление, освен ако човекът ги е прочел. Подяволите, господине, нарушавате реда в залата. Хей! Майната му на реда, днес истината ще излезе наяве. Добре. Искаш истината? Ето е истината, конгресмен. Човекът, който стои пред вас, е обикновен престъпник. Той спечели поста си с измама. Искате ли още истини, конгресмен? Това е криминалното ви досие. Арест за незаконни залози, мошенничество, хазарт, изнудване. Надявах се да не се стига до тук и да не осквернявам тази институция. Но очевидно вие не проявявате уважение нито към нея, нито към нищо друго. Ето, предизвиквам ви да отговорите. Да, това съм аз. Не мога да отрека. Не мога да отрека нещо от изброеното. Извършил съм всичко, освен това. Жената си получи обувките обратно. Всичко друго е истина. Признавам, не отричам. Но това тук е нищо в сравнение с всичко, което направих тук във Вашингтон. И всичко, което направих в този град, би се считало за законно. Достатъчно. Не ви ли е срам, господин Джонсън? Отричате ли, че преди 5 минути се опитахте да опорочите честността на комитета? Копале, не те е срам! Ние сме уважавани. Копале! И двамата сте предатели. Глупости! Ще те повлека със себе си, Дик Додж. Помниш ли онези 300 000, които измъкна от мен и кампанията си за измамите? А? Или онези 200 000 за фондацията ти? Или всички онези чекове, които прибираше? Аз ти се доверих. Мислех, че сме приятели. Дадох ти частния си самолет, за да се разхождаш. Купих и 10 000 скапани копия от скучната ти автобиография. Олаф, седни. Какво правиш? Опитвам се да ти кажа, че нямам нищо общо с това. Я не ме баламосвай! Ред в залата, ред! Тишина! Изведете хората! Опразнете проклетата зала, искам ред и ще го получа! Аплодисменти за бившия конгресмен Додж! Хайде, аплодирайте го! Аплодисменти за пенсионирания конгресмен! Можете и по-добре, той отива в затвора! Заслужава силни аплодисменти! Ей! Томас! Какво правиш? Всички отиваме в затвора. Кучи син. Виж какво направи! Той беше твой човек. Хей! За малко да успееш. Дръжте го здраво. Искам да се снимам с него за спомен. Усмихни се на камерите, Дик. Как се справям? Усмивка, моля. С Дик е свършено. Какво е усещането да си национален герой? Ужасно. Всички ме разпознават.
Не мога да се върна към стария си бизнес. Вече не мога да подписвам чекове без покритие. И какво ще правиш? За сега съм известен, хората ме познават, мога да направя много неща. Конгрес.